Здравейте, приятели! Аз съм Яна Иванова и днес бих искала отново да си поговорим за някои грешки, често срещани грешки в английски и да ги оправим. Първата грешка, която често чувам, е да се бъркат думичките so и such. So в значение на такъв и толкова. Ако искам да кажа, че Пловдив е такъв красив град, ще стане Пловдив is such a beautiful city. Имаме комбинация на прилагателно beautiful и на съществително city. В такъв случай трябва да сложим so. Such, извинявам се. Пловдив is such a beautiful city. Но, ако искам да кажа само Пловдив е толкова красив, ще използвам so. И изречението ще стане Пловдив is so beautiful. Или, ако искате да кажете, например, тази книга е толкова интересна, ще стане This book is so interesting. Но, ако формулирам изречението така, това е такава интересна книга. На английски ще стане This is such an interesting book. Значи, когато имам и съществително, трябва да сложа such. Втората грешка, която често чувам е кога има. Как се казва на английски има? Много хора се бъркат между have и конструкцията there is и there are. И се чува нещо като, например, пак с Пловдив ще дам пример. В Пловдив има ам, много музеи, пример. Много често чувам хората казват in Plovdiv have a lot of museums. В случая казваме, че просто нещото го има някъде, без да казвам кой го притежава. Have е повече значение на притежавам. Затова в Пловдив има много музеи, ще бъде in Plovdiv there are a lot of museums in Plovdiv или in Plovdiv there are a lot of museums. Have ще използвам, ако казвам кой го притежава. Например, аз имам нова кола. I have a new car. Или пък той има нов телефон. He has a new phone. Но на масата има телефон. Не става въпрос за притежание. И тогава ще използваме on the table. There is. Така че внимавайте с това. И последна трета грешка за днес. Ако искам да кажа, не съм правил нещо от известно време. Или пък правил съм нещо. Например, ако искам да кажа, не съм яла месо от една година. Не казвайте I'm not eat. Разбирам, че на български не съм, трябва да се преведе I'm not. И глагола am, eat. Това е грешно. Трябва да използвате сегашно перфектно време. Present perfect. Изречението да стане I haven't eaten. Тоест много често като чуваме правил съм, ходил съм, това съм се превръща в have. Най-лесно обяснено. Пила съм 3 кафета днес. I have drunk 3 coffees. Или ако искам да попитам някой, ходил ли си там, бил ли си в Англия? Have you been, а не are you been. Не използвайте глагола съм. Надявам се, че това видео ви било полезно. Ако искате да получавате първи безплатните видеа и уроци, може да се абонирате за канала, да харесате, да поделите с ваши приятели и познати. Ако някой иска да си подобри английския през лятото, в оставащите летни месеци, да използва това време, може да се включи в някои от нашите летни обучения. Подайте заявка на линка, който ще намерите под това видео, или директно ми се обадете и ние ще ви консултираме за най-правилния избор. Чао от мен за сега!